Ако тази идея беше правилна, Библията трябваше винаги да описва Бог в единствено число. Обаче можете да видите формата на Бог в множествено число в Библията, където Той говори за себе си като «ние». И Бог каза: да създадем човека по нашия образ, по нашата прилика. Загадъчното «ние» в Битие. Той казва: да създадем човека по нашия образ, по нашата прилика. Този стих дълго време е бил загадка за тълкувателите на Библията. Ако Бог, Създателят, който е създал човека, е единствено Бог Бащата, Той трябваше да каже: да създам човека по моя образ, по моето подобие. Но Бог казал: нашия. Това ясно ни показва, че не съществува само Бащата Бог. Тогава защо Бог се обръща към себе си с «ние»? Бог е създал мъжа и жената. Адам и Ева са били създадени по Божия образ и Божието подобие. И Бог сътвори човека по своя образ. По Божия образ го сътвори. Мъжки и женски пол ги сътвори. Това означава, че Бог съществува като мъжкия образ – Адам, и като женския образ – Ева. Ето защо Бог определил себе си като «ние». Следователно, според ученията на Библията, ние трябва да вярваме не само в Бащата Бог, но също и в Майката Бог.